Напълно ли се отказват от поста председател на Столичният общински съвет или само от номинацията на Борис Бонев? Сега този въпрос и възможен ли е компромис? Ще говорим с общинският съветник от Обединението Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, Димитър Шалафов. Добро утро. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Обяснете сега, господин Борис Бонев вече извън играта ли е? Няма ли изобщо да бъде номинация за председател на общинския съвет и търсите ли друго име от вашите общински съветници, които да предложите? Вижте, аз считам, че последното заседание на това първо заседание по избор на председател е доста знаково, защото според мен от него ще се отключи вече решаването на този гордиев възел по отношение на избора на председател на СОС. И това е така главно поради две причини, защото категорично ясно станаха две неща. Първото нещо е това, че вече се видя, че ГЕРБ СДС бягат от отговорност и те абсолютно демонстрират неконструктивно и деградивно поведение по отношение на избора на председател. Те казват, всъщност, че ваша е отговорността да намерите мнозинство за избор на председател. Така е, те казват много неща, но всъщност моя съвет към хората, към софианци, към вас и към всички нас е да гледаме какво правят, а не да слушаме какво говорят. Защото и колегата преди мен, нали, каза много неща, как трябва да седнеме, да говорим, да намериме принципно разбирателство, но всъщност никой от тях не казва как ние ги каниме вече три пъти, но никой от тях не идва. Как постигаш принципно съгласие с някого, който не откликва на покани и отказва разговор. Нали? Те казват, че вие ги каните на разговор за политики, което те казват няма какво да обсъждаме по политики. Важно е да се говори за председателя. Всъщност, те през последните три седмици казват много различни неща. Първо, изобщо не ги канихме. Сърдаха се, че не ги каним. После се сърдаха как ги каним. После се сърдаха как ги каним и за какво ще говорим. Сега изведнъж последната мантра, която от вчера започнаха да налагат в ефир, е всъщност, че видиш ли, няма проблем с това каква е кандидатурата, но ние трябва да постигнем принципно съгласие по отношение на това, можем ли да управляваме или да не управляваме заедно. Моят въпрос към тях е, как постигаш принципно съгласие, без да говориш нито за политики, нито за нищо? Какъв ще е предмета на този разговор в тяхното съзнание? Аз такъв отговор от колегата, който говори преди мене, не чух. Да, но математически за мнозинство ви трябват само 8 гласа, такива има в лицето на БСП. С тях се срещнахте, говорихте дори с ръководството на партията. Георги Свиленски на първата среща беше част от тези разговори. Защо не успяхте БСП пък да привлечете към себе си да получите тези заветни 31 гласа? Вижте, това до някаква степен отговаря и на въпроса, с който започна днешното интервю към мен. Защо всъщност ние не повдигнахме кандидат на последната сесия на първото заседание? И това е така, защото според нас ние взехме решението, че политически отговорното и зряло решение в случая ще бъде да не издигаме кандидатура, тъй като въпреки, че многократно поканихме абсолютно всички партии, ние не сме ги делили на такива, които имат 8 гласа, достатъчно, недостатъчно, ние поканихме абсолютно всички. Проведохме разговори с Синя София, с Възраждане и с БСП. Но като че никой не гласува за вас, защото при всички гласувания имахте само вашите 23-ма общински така е, съветници. Така е, и това беше един ясен показател за нас всъщност, че ако може би ние правиме нещо грешно, те могат да предложат с останалите 38 някой кандидат, който да бъде избран. Щом за тях кандидатурата, да речем, на господин Бонев е неприемлива, макар че ние не чухме от тях нито веднъж един аргумент защо Борис Бонев да не бъде нашата номинация. Какво против Борис Бонев имат, никой от нас така и не чу. Не знам, готови ли сте да предложите чули друга фигура, която би се приела по-добре, да кажем, от Борис Бонев и биха подкрепили? Вижте, на този етап ние не можем да кажем кой би се приел по-добре и кой би се приел по-зле, защото всъщност ние не знаем изобщо кой как се приема. Трябва да има разговор. Няма никаква обратна връзка. За да знаем ние кой как се приема, от срещната страна трябва да има комуникация. Такава липсва. И за мен е много странно и вече даже всъщност почва да се получава пародийно, как се опитват от вчера да налагат наратива, че видиш ли имало някакви властови центрове в нашия спотен екип между Борис Бонев и кмета Терзиев. Чухме и преди малко, че има такова разделение общо взето при вас. Ще успокоя опозицията, че няма такова разделение.
Всъщност това, което оставя у нас впечатление, е, че такова разделение има именно у групата на ГЕРБ СДС. Защо разделение при тях? И ще ви обясня защо. Обърнете внимание, че на последните три заседания те не участват по никакъв начин. Не издигат кандидатура, не гласуват. Те нито веднъж май не са издигали кандидатура. Не, нито един път не издигнаха кандидатура и нито един път не участваха в изборите. Те го правят с мотива, дори че вие имате отговорността така, да съберете мнозинството. Но нека да се запитаме всъщност дали те го правят, защото при тях има вътрешно разделение. Дали те не могат да се разберат господин Хикимяли да бъде председател на столичния общински съвет. Знаете ли за такова вътрешно разделение? И господин Георги Георгиев. Аз не знам, това е работа на колегите от ГЕРБ-СДС да кажат дали имат, но вие всички знаете, както и хората знаят, че такова разделение имаше, когато те се сблъскаха за кандидат кметския пост на София. И всички видяхме какво стана. Господин Георгиев се готвеше за този пост в продължение на 2 години. Това беше неофициално и никой не е смятал, че нали, ще има... Колкото такава... беше неофициално, толкова беше ноторно известна истина, че господин Георгиев обаче, прави кампания за кмет. Хващам се за вашите думи за това, че е пародийно, но пък и хората ще си кажат, те на национално ниво управляват заедно. Първата политическа сила направи толеранс и отстъпи и каза, ето вторите да направят правителство. Сега сме в кабинета, който е ръководен точно от Продължаване промяната Демократична България. Не може да се направи този толеранс и в общинският съвет. Втората политическа сила, ГЕРБ СДС, примерно да вземе председателското място. Ето, Борис Бонев може би беше като Кирил Петков, Асен Василев. Трябваше да бъде жертван. Жертва ли е господин Бонев по този начин? Аз не бих си позволил в случая в местния парламент да правя подобна аналогия, защото ситуацията тук е съвсем различна. Гражданите на София съвсем ясно определиха кой желаят да управлява града през следващите 4 години. И но това се видя не само, да, но това се видя не само от изборите за общински съвет, но това се видя от изборите за кмет и за районни кметове. Там ще се броят чувалите, ГЕРБ загубиха позиции почти навсякъде в София. Сега, факта, че ние нямаме пълно мнозинство в общинския съвет, е ясен и очевиден за всички. И с ГЕРБ СДС сте двете най-големи политически групи така там. Така е, ние сме двете най-големи политически групи, но макар те да обвиняваха нас в неопитност, незрялост, безотговорност и така нататък, се видя, че именно ние бяхме тези, които предприехме всички необходими стъпки и мерки, за да опитаме да намериме мнозинство, да намериме подкрепа, да намериме допирни точки с останалите политически формации, независимо дали са малки, големи, дали стигат гласовете или не. От другата страна, единственото нещо, което срещнахме, беше отказ за разговори, докато стигнем да изкристализира тяхната теория накрая в това, че трябва да седнем да говорим, за да намерим някакви принципни разбирателства. Господин Шолов, каква цена ще плати града, ако продължава по този начин да не се избира председател и не се отблокира работата на Столичния общински съвет? Цената, която ще плати града, мисля, че всички я виждаме. И тази цена идва най-вече благодарение на недобросъвестното поведение, нали, в кавички на колегите от ГЕРБ. Защото всички ние в началото на първото заседание положихме клетва. И в тази клетва не пише, че ние служиме на докато хората, се прехвърляте топката обаче едните на другите, не знам как ще се получи този диалог. Финално, как ще се случи? Ние сме тези, които през цялото време опитваме да инициираме диалога. Както обещахме, ние отново ще изпратиме покани до тях, ако те преценят, че желаят да седнат на масата и като зрели мъже и жени да приемат все пак и да се отърсят от шамара, който получиха на изборите, да охладат страстите, да седнат и да се разберем. Финално, защото не ми отговорихте на въпроса, господин Шалъфов, ще политики, оттеглите по практики и по всичко, което те искат да поставят. Кажете само, ще се оттеглите ли от поста за председател на общински съвет, толкова ли ви е важен този пост или може да кажете, добре, някой друг да го вземе? Колко ви е важен поста председател на общински съвет, едно изречение буквално? Вижте сега. Не е тайна в политиката, че когато кмет е избран от една политическа сила, хубаво е председателят, с който той ще управлява и ще работи следващите 4 години, да бъде от същата политическа сила. Тоест не искате сила, да пускате защото, този пост. Те са тандем, който трябва да работи заедно. От тази гледна точка, ние не сме видяли от другите никакви резонни и адекватни аргументи, защо ние да се откажем от този пост. И на този етап аз не виждам причина да го правим. Ще видим кое ще бъде вашето предложение. Благодаря ви много за този разговор.